За процедура Радостин Василев. След това има от името на парламентарна група от „Има такъв народ“. Благодаря, господин Председател. Уважаеми господин Председател, уважаеми колеги! Днес в 16 часа Комисията за факти и обстоятелства, свързани с Мартин Нотариуса, има свое заседание, на което ще бъде изслушвана Илияна Кирилова. Това е едно от 8-те джуджета, уважаеми колеги. В досъдебното производство срещу Петьо Еврото по свидетелски показания градският прокурор на София Илияна Кирилова е получавала преки указания от Петьо Еврото как да свършват определени дела и е участвала в корупция. Аз питам Никола Минчев, заместник-председател, и ви моля вас да подложите на гласуване кога в тази комисия за нотариус ще поканим Боби Сарафов, друго от 8-те джуджета, сега изпълняващ длъжността главен прокурор. Кога ще поканим в това Йордан Петров, друг участник в 8-те джуджета, сега прокурор, който разследва Петьо Еврото? Кога ще поканите Константин Сулев, лицето, което си е позволило прокурор от районна прокуратура да разследва Петьо Еврото и вече е обвиняем, повдигната му обвинение? Кога ще поканите Емилия Русинова, заместник апелативен прокурор на София, участник в 8-те джуджета? Нейният син има дете от момчето на всичко на Петьо Еврото. До кога тази комисия, за какво беше създадена тя? Кирил Петков влиза. Господин Петков, 8-те джуджета е най-големия корупционен казус в българската прокуратура и съдебна система някога, който е създаван. Кога в комисията, оглавявана от Никола Минчев, ще бъдат поканени истинските престъпници, които в момента стоят на челото на прокуратурата в България? Никога няма да бъдат поканени. Няма, господин Петков, защото заради сглобката вие нямате смелост да го направите. Никола Минчев гледа като уплашен на тази комисия. Истината е, че нашата прокуратура в момента е завладяна от 8-те джуджета. Йордан Петров, Емилия Русинова, главният прокурор, градският прокурор на София. Днеска ще питам тя какво е правила в 8-те джуджета, той е прокурор. Защо пишете име на комисията? Процедурата е Народното събрание един път завинаги да се дистанцира от тази корупция, която е завладяла прокуратурата, и един път завинаги да оставим на страна политическите интереси и виждания на различните партии. И в крайна сметка мисля, че е крайно време и особена юрисдикция да се създаде в тази държава, която да арестува прокурори. Господин Председател, подлежете го на гласуване това не. Благодаря ви. Времето ви изтече, а това беше нещо като декларация от ваше име.